Добре дошли в моя канал! Днес съм с вас да направя едно много забавно и хубаво приключение. Ще ходим на басейн в Слънчев бряг. Сега отиваме да вземем моя приятел Филип и след това пак ще се върна. Това е моят приятел Филип. Пътуваме! А сега ще играем една много забавна игра с тези 4 ринга. Тати хвърля на мен и на Филип, приятеля си, хвърля ринговете там в басейна и ние трябва да ги изчакаме те да докоснат вода на басейна, скачаме и ги взимаме. Ще се справиш ли? Да, ще се справя 100%. Да. Айде, тя ще видим. Да хвърлям ли? Да, хвърляй! Чакай да потънат. Скачам! И 4 от 4 втори път. Ще ги изчакам да потънат, както казах в частта. Последния потъна последния. Очилата ми падна в басейна. 4 от 4, браво. Винаги съм как ми падна в очила. Така ли? А пък сега ще има състезание по плуване с темешки ползи, защото на нас не ни трябва. Раз, два, три! Давай, давай! По-спорвана битка. Давай! Давай, давай, яко гриби! Давай! Старт! По-спорвана битка. Но дойде време и да кажем чао.